Превъзходната степен е това, което най-точно описва фирма Inter Agri България. Официалният вносител на New Holland е най-динамично развиващата се компания за земеделска техника у нас. На пролетното изложение Бата Агро фирмата участва с безспорно най-атрактивния щанд и представи най-високо производителния зърнокомбайн в света – New Holland CR1090. Мотото на Inter Agri България е бъдещето вече е тук. Бъдещето вече е тук, защото представяме на българските фермери, на българските земеделци наистина машини от бъдещето. Акцентите на изложението са най-големия комбайн в света, CR1090, който миналата година постави и световния рекорд, постигайки 800 тона за 8 часа, с една средна производителност от 100 тона на час. С техническите си характеристики и внедрени иновации, зърнокомбайнът CR1090 е един истински технически шедьовър. Сърцето на машината е двигател FPT Industrial Cursor 16 с мощност 653 конски сили. При жътва, в условията на висока влажност, двороторната технология Twin Pitch може да повиши производителността на комбайна с до 10%. С прецизната и високоефективна технология Twin Rotor се постига ненадминато качество на прибираното зърно, като загубите са минимизирани до 0,1%. Обновената кабина пък предлага абсолютен комфорт за оператора. С други думи, истински световен рекордьор, който всеки земеделец мечтае да има в своето стопанство. За Иван Генчев от град Българово, най-мощният комбайн CR1090 вече не е мечта, а най-новата придобивка в агропарка му. Защо решихте да си купите точно него, точно на този бранд? Ами, защото този комбайн за мен е най-производителният в света, не само за мен, света е най-производителният. Най-модерния и предполагам, че ми бъде по-икономичен в работата и ще ми спести доста време и главоболие. Означава ли това, че сте доволен от бранда New Holland и имате ли друга машина от тях? Да, доволен съм от бранда New Holland. Имам доста машини New Holland. Имам стария CR90, предния световен рекордьор. Сега искам пак да имам най-новия рекордьор, който е. Вторият основен акцент в представането на Inter Agri беше изцяло новата седма серия трактори New Holland и двата модела Сензация T7 Heavy Duty. В рамките на серията T7 имаме също два основни акцента. От една страна са изцяло обновени, изцяло нов редизайнати тракторите T7 от 170 до 270 конски сили. И от друга страна, New Holland за пръв път представят и два нови модела, които са всъщност междинни модели между серията T7 и T8. Това са така наречените T7 Heavy Duty. Двата нови модела са T7-290 и T7-315, като цифрите показват конските сили на машините. В допълнение към безупречната техника на New Holland, Inter Agri предлага на фермерите нова, уникална за пазара, промоционална програма за тракторите от бранда. Уникално финансиране, което тази година е с лихвен процент 0,95%. И може да бъде направено до 5 години, за разлика от миналогодишната ни програма, която беше до 3. Доставката на машината е безплатна за клиентите, доставка до вратата на клиента. И най-уникалното всъщност в тази програма и най-привлекателното, с всеки нов закупен трактор по тази програма, която вече е активна, която вече клиентите се възползват от нея, клиентите получават безплатен сервис и резервни части на половин цена, като за всяка машина е определен от производителя кредитен лимит, който се предоставя отново от производителя, от New Holland. Така е калкулиран лимита, че в рамките на между 2 и 3 години да осигури на клиента абсолютно безплатен сервис и че всички части да бъдат на половин цена. При зърнокомбайните Inter Agri предлага вече познатата изключително рентабилна кампания – първо жънеш, после плащаш. Всички земеделци могат да се възползват от тази програма, да си вземат зърнокомбайн сега, преди кампания, само срещу 15% от стоимостта на машината.
и първа вноска започва от септември месец. Всички разходи междувременно до септември, с изключение на 15% авансова вноска, първоначална вноска да го наречем, всички други разходи се покриват от New Holland и от InterAgri България. И за да са напълно доволни и спокойни фермерите, InterAgri България им гарантира бързо и качествено сервизно обслужване. Наша цел винаги е било да бъдем близо до клиентите на New Holland. Успяхме да изградим мрежа, сервизна мрежа в цялата страна. Разбира се, ние не спираме до тук. В момента имаме няколко действащи бази, продължаваме да изграждаме нови. Увеличаваме състава на сервизните специалисти, без прекъсване провеждаме обучение. Много важно за нас е да бъдем близо до нашите клиенти. Бих искал да подканя всички наши клиенти да се възползват от възможността за по предсезонни програми да поръчват части на по-добри цени. Пролетното изложение е първата голяма кампания на InterAgri България през настоящата година. Изпълнителният директор, господин Даниел Минев, потвърди, че предстоят още много изненади и оригинален подход към представянето на земеделската техника за радост на фермерите през цялата година.